Здравейте, YouTube! Ние сме в Flex TV Productions и до мен е един специален гост. Гленда. Която се включва днес. Да. Почваме нови влог клипчета, в които ще сме навън и смисъл, като ходим на басейн, ние двамата ще снимаме под водата. И да, нали? И ще се лигаем като нормални и се разрушим света, ще гръмнем училищата, ще има голям купон на проза. Да. И новината е, че имаме танц, който ние и една друго момиче измислихме, в което може би ще снимам, но не знам дали ще мога да сложа камерата на по-подходящо място. Може да намерим някой, който да ни снима. Може. И на края на завършването на училище, мисля, че като ходим в ресторант, ще снимам, нали, да. И ако искате, ако до тогава сме намерили достатъчно фенове, тогава ще ви казвам къде ще ходим на ресторант, за да дойдете да ни видите. Да. И, значи, искаме сабскрайбери, смисъл. Знаем, че още не сме напреднали с влоговете, но все пак щом искаме да направим влогове, значи явно нещо искаме. Искаме да се забавляваме. Да. И да стигнем до 4000 милиона сабскрайбери. Това няма да възможно все пак. Айде, да. поне 1000. Ще идва кола. Ще направим специален влог, когато се насъберете 100, който ще се лигаем. Да, наистина. И има една изненада. Коя? Ще я видиш. Така. Да, и там гледахте този кратък клип. Очаквайте още и чао. Чао, чао, бебчета.